children to come sit here. Искам да поканя децата да дойдат и тук да седнат отпред. Може да седиш, може да седиш. Ще помагате с оценката. Сядайте направо. Сядайте си. Супер сте. I believe that God something important. And my story, I want to make the people alert or full Attention. attention. Yeah. That Jesus lost children, but he lost everyone. He wants to be a friend. Това, което аз искам наистина хората да разберат, че Исус обича децата, но той обича и всеки. Исус иска да бъде приятел за всеки. So if I may, I want to bless the children with the love of Jesus. Така че аз искам да благословя децата с любовта на Христос. Amen. Добре, сега всяко път децата може да се изправите и всяко едно да мине покрай нея, за да бъде благословено. Идеята е, нали, той представлява Исус, нали, че наистина Исус, обаче идеята е, че Исус благославя хората, Исус благославя нас, а нашата цел е, нашата задача е ние да предаваме това благословение на децата и на всички останали. Because it is not my hand that will bless you. Защото не моите ръце са тия, които ще го благословят. It's Jesus' hands that lay on my hands. Това са ръцете на Исус, които той ще постави върху моите ръце, So he will bless you. за да бъдете ви благословени. Амен. Окей, айде едно по едно. I will bless you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Благославям да в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. I will bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Благославям да в името на Отца, Сина и Святия Дух. Хапа се фастъж. I will bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Благославям да в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Амин. I will bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy В Spirit. името на Отца, Сина и Святия Дух се благославям. Амин. Амен.